Казвам се Теодор Беров, на 23 години съм. Моят дядо се казва Хаим Мориц Бенвенисти. Това тук, мъжът седнал с костюма, клекнали всъщност, това е дядо ми Хаим. По сведения на моят чичо, те са били, неговият баща и моят дядо, те са били селени в Дупница и са били част от трудови лагери. Това, което е било, може би, най-доброто, което може да се случи на фона на останалата част на Европа. Всичко почва да се променя. Когато януари 1941 година се приема закон за защита на нацията и започват някои промени за радост на нас. Всеобщо се призната истина, че България успява да спаси своите евреи. Това, че те биват изселени от София и биват пратени да работят, те са го приели като добрата развръзка на нещата, които са се случвали. Когато се говори за спасяването на българските евреи, се споменават имената на Димитър Пешев, на митрополит Кирил, на митрополит Стефан. Те са участници, те са инициатори, те са лицата на това действие, но българските евреи биват спасени от целия български народ. Всеки е допринесъл по някакъв начин за спасяването на моите деди. Аз съм сигурен, че моят дядо, както и всички негови връстници, които са изживяли този момент на тази успешна предотвратяване на депортацията, аз мисля, че те са много благодарни на българския народ и те трябва да бъдат. Убеден съм, че те са благодарни, както и аз в момента, и почти сигурен съм, че всички мои връстници сме благодарни на българския народ, който тогава, преди 70 години, успял да се опълчи на една официална доктрина и то на държава като Германия в силно икономически и във военно отношение. Аз като представител на тази общност смело мога да потвърда, че аз живея в тази държава без абсолютно никакъв проблем. Нямам проблем с етническия си произход и хората около мене нямат. И като цяло аз считам, че българският народ винаги е бил и към този момент е толерантен.